последните обиколки за Одрин, като ходих, не ходих с групата, защото кава балък не ми се. Не ми се карат тия големи групи. Извинявайте. Ама аз съм... Може ли да вземете позиция? Това не е добър и ще пече на камерите. Тръпате ли? Мише. Айде, по-хай. Кой е Митко? Име е тук Митко. Ама нали трябва да тръгнете? Направи две-три снимки и да тръгваме. Какво е вискина на тук? Има и последния.